Okay. Задъра хъпара. Задръвайте. Май да съм със същите дрехи, които първия клип. Аз не съм със същата прическа, както първият път. И не съм със свитил топа. Аз може би съм оплеживял вече, устаряваме. Да, и аз. Но, тук съм аз, Байви Анто и ти как беше? А да, аз съм Михаил от Монтана, не помните ли? Мъсо Джаба, Монтана Стрит Джампър Бойз. А, точно така. И ние ще правим почти същото, като предишния път, но в по-леки козичества, че най-първия път дойде в повече. Да, не бяхме достатъчно PC, сега трябва да сме по-PC. Даже сега трябва да сме крайно PC. Ако вие не сте PC, пригответе се да бъдете обидени. Защото не ви уважавам. Достатъчно. Нещо такова. Еми да започваме. Уловихме. Днес ще отворим само по 3 пакетчета и ще пим само по... Ако някой изкара хубава карта, да. Ако някой изкара хубава карта, получава награда 2 пръста ракия. Ако изкара лоша карта, само 1 пръст ракия. Не знам каква е разликата там. И двете сочат надолу. Нещата отиват надолу. Всички отиваме надолу. Днес имаме гост. Да, и днес имаме специален гост, за да направим видеото красиво. Да, защото като цяло трябва малко баланс на тия неща. Мисля, че нашата енергия е малко противоречива и отблъскваща, така да се каже. Да, ами представи гостинина. Заповядайте, мадам. Чак от Уругвай. Здравей. Познахте ли държавата? Да. Чуваш yeah. Ово? Yeah. Демо 50 на видео. Си. Фини. Порке? Оля, буенас тардес. Да, това е макар. Something in Spanish. Нещо на испански. Ще добавим субтитри после. Значи ще се опитаме, защото не говорим испански. Знам няколко думи там. Бил съм в Испания, но... Чак да го разбирам, не. Испания, слава. Вие ще се опитате със сигурност. Ако има хора от испаноговорящи да дойдат. Тя ще прави коментари, докато ни правим глупости. И това е. Добре, почваме. Тя каза ли си името? Да. Инкредиентите. Окей. Започваме. Агресивно. Това е значка. А, добре. Моето е с Snorlax. Промо картите на Морпеко и на Snorlax. Yes. Life goals. Значките. Едни от нещата, които най-много обичам в пакетчетата са значките. Може накрая, който има най- кофти късмет с картите, да си я забие в чулото, защото... Да. Защото е остро. Добре. Остро. Това ще е подходящо наказание, съгласен съм. Така, да покажа, че и моето има остър ръбане. Whoever loses will stick it to there. And say yeah. Yes. Si. Si. Por supuesto. Very si. Okay. Имаме и код карта. Така. Заповядайте. Трябваше да скриеш QR, за да има по-гадно на хората. Извинявайте, пак ще ви го покажа, ще го скрия, но няма да го махнем предното, за да, нали, да кажа, че съм го направил все пак правилно. Така, имаме по 3 пакетчета, едното, т.е. двете са стандартни меч и щит, и едното е Слънце и Луна. Може да започнем с по-старите Слънце и Луна. Добре. Какво е си подредата? Първите пред отзад или първите задни пред? Значи показваш кода. И да, първите, т.е. трите задни карти ги слагаш отпред. Чай, какво? Трите задни. Окей. Okay. Отпред. И показваме. И така бързо казваме.
Имената, значи аз имам пасима, имам Хау. Аз имам Утробол. Имам Пинсир, имам Пелепин, окей, нос бърфек. Алонски Дигзет, Донфай, Схармони, Санигаст. Грейтбол. Катърпи, нека синия покемон, умрете всички. А, моите свърших. Еми да, аз съм Схармони. Окей, това е спорех. Римбонгито ми е холографично. Мерлул. Okay. Холографичето ми. Моето е. Май трябва да имаш. Примарина. Май още една трябва да имаш. Йом, да. Дето е рядката карта. Моята е по-яка. Холографична ли е? Не. Свети ли? Да, всъщност. Мами. Крокодил. Значи, на еднакви нива са, но кой? Чакай земя и тя ще прецени. Добре. Ти преценяваш. Учвам с бета. Ето. I win. So I lose. Аз спечелих. Аз губя. Значи за мен два пръста. Вече загряхме с домашарката. Пихме на ничко. Те, аз му ги разхвърлях на всякъде. Чай ще събера, докато ми сипиш един пръст. Или за загрявка, значи. Коя беше твоята чаша обаче? Онази ли? Тази да. Това ме изглежда като един пръст. Ти ще пиеш ли? Си. Оу! Добре. Това е чойс. Няма място на масата. На всеки, на всеки асепте. Сефте. You remember that one? Сефте? No. What about that lack? Ето си, ме гладат. Това го казваш накрая, като пиеш. На здраве. На здраве. А да, и както предишния път съм приготвил салата. Ще ми трябва. И луканка да замезим. Мерси, мерси. Те надо. Момиен. Сега само две ще сворди, ще видим. Това видео ще приключи бързо. Но ракията не. Аз ще приключа бързо. Така, аз имам куче с пръчка. И куче с ветрило. И покемон, който прилича на мен в реалния живот. Не, много не прецизирам с Норлакс. Айде започнем с кучето и двамата. А, и двамата с кучето с пръчка. Да. Трите задни отпред, нали? Аха. Дай ми шанс да го направя това. Така. Okay. Който видял, видял. Видял, да гледам. Ай, аз как хитмон ли? Моето е Корвис Клайер. Значи имам хитмон ли, редко бомбонче, късметлиско яйце, Лулу. Покемен Кетчер. Шелда. Кроганг. Сизкобра. Минчино. Блясковата ми карта. Сизабиид. Ямпър? На кой сполича? Ага. What does it look like? Like a dog. Por qué? Un perro. Un perro. Oh. Клобопус? Окей. Котони? Извинявай, че се бая хора. Моят е Голдин. И сега е време за редките карти. О, да. Готов си? Ага. Но? Бе? Аз си дръпна и двете. Да, аз загубих вече. Автоматично. Розарид, даже не е холографичен. Моята е. Тук даже няма да има тайбрейкър. Смисъл, кой го харесва това? Всички искаме да еволюира. Това е последната еволюция. Това не е последната еволюция? Да. Не беше ли втората? Не.
For real? I mean... Да. Disappointment. Разочарование. Така. Присъдата ми. Съответно. Само един пръст за теб. Да, и това загуба. Мурък ти е вкусно. Домашната ракия на дядо е най-сладка. Повече от моя пръст със сигурност. Един и половина. Do you want? Sí. ¿Por qué no? Grequito. Grequito. Y просто имаме колко за още едно за всеки. Както миналото видео, ще го свършим бързо това. На здраве. На здраве, да. Трябва да лекувам и коронавируса. Това е третата ми подред. Момент. Може чай? Може. Тук има... Can I have it? Коя искаш, розовата или... Черната. Ти си розовото. Помня. Трябва да го гоня. Добре. Остава ни още една. За сега не сме изкарали някакви българи. Има там някакви хубавични карти, но не е кой знае какво. Не е това, което търсим, да. Какво търсим всъщност? Какво очакваш да получиш от това? Това ти е амбицията. Да получа карта, дето може да се подаде за 100 лева. Има ли вариант от тия пакове да ти излезе такава карта? Горе-долу. Добре. Фокус. Аз имам книга. Аз Kingler. What? Ride on. Powpad? Йо. Oh yes, hey, Kingler, woo! Big chan. Right on! Yes, okay, I love that. Майсто съм и същите до някъде. Собо. Имам това, което изпускам понякога. Всеки го изпуска понякога. Понят, си забит. Маракус. Даже не го знам това. Корки. Сериозно. Мудбрей. Котни. Еволюцията на котни и кутни. Пълни арт, аген, отново, за пореден път. Скорбани? Скорбани. О, репириор! Йес! И рядката е. Ти показа ли си вече? Това ми нищо не е. Ти свърши преди мен, не често. Моята ема сега като човек. Oh shit. Sable Eiffel Art. Yes. I win. Ви картата. Колко лева е това? Към 20, може би. What? Чай, колко струваше това? Стоите хора. Малко унищожих пакета, ако това наистина струва 20, почти ще го изкара. Защото, ако искате да видите тайната зад цените, сумите, които влага Анто в тези видеа. Само ай, заради вас. 40 кинта, вас. Хора, за тия 3 пака. Ще изкара 20 лева от този пак. Ако наистина изкара 20 лева от този. Добре. Стояйте, господин подачи. Това е по-добро от картите, които и аз изкарах, така че бих казал, че ти печелиш цялата битка. Това значи ли в шрай спиеш моята ракия? Аз мислех, че за награда пием. Да, всъщност. Добре, няма да се правя. Ето, имаме малко ракия останала. Ще си разделим на тримата по братски. Не го раздели това на тримата. Остави малко за после, за жената. Има още. И за децата. Да, деца, помните ли последния път научихме, че е необходимо време на време, пък пивате и вие?
Надявам се, че сте ни послушали. Да, смисъл. Има осложняване в коронавирус ситуацията в момента и това е заради вас, защото не пиете достатъчно, разбира се. Да. Преди си мислите, че сте имунизирани, защото сте деца и не сте стари хора и не можете да се разболеете. И сега научите, че и вие сте уязвими. Коронавирус. И сега ще ви дам един съвет за как да си направите PCR тест за коронавирус в домашни условия. Значи взимате домашната ракия, помирисвате. Ако има мирис, това е първия тест. Да. После пробвате на вкус. Не се чукахме. Ако има и вкус, значи нямате COVID-19 и аз така всеки ден си правя по около 5-6 теста. Това обяснява много. Защо сте толкова по-здрав от мен? До някъде. Не. И запомнете, научете се да пиете от малки, за да не се излагате като пораснете. Да, за да не сте просто статистика по новините. Това е такава тъжна съдба. Може да сте звезда по новините. Всички сме просто статистика. Мислите ли, че Криско не пие, окей? Той в най-неадекватните си състояния е станал, който и да е. Нали? Искате ли да станете като Криско? Не, не ме поправите, знам, че не искате да станете като Криско. Надявам се, че не искате да станете като Криско. А ако искате да станете като него, се откажете. Просто натиснете на субскрайб. Знам, че е хубаво да има субскрайбъри, Анто, но в случая мисля, че ще ги прежарим. Да, стигнахме 69 абоната, значи скоро очаквайте OnlyFans аккаунт. Кажете какво искате да видите. Също, аз искам имате... да видя много. Също, ако искате да видите други предизвикателства, оставете ги в коментарите, ако имате идеи. В смисъл да не е просто пиене на ракия. Да. Бъде... Ако сте Криско фенове, може би ще ви приемем. Има място за всички. Да. Без значение пол, раса и всички останали. Дали ядете кучета? Неща. Дали да сте испаноговорящи. Това е важно, да. Окей. Okay. What do you want to wish the people? What do I want what? This is kind of the end. Yeah. Oh, this is the end of the video. Well, muchas gracias por mirar este video. Por favor, suscribirse al canal de mi gran amigo Anton. Y suerte en la vida, muchachos. Arriba. Arriba! Okay. Oh, has well, easy. Toma cual. Toma cual. Salud. Saludo. На здраве. До нови срещи.